Сменяме темата, защото повечето минути до края на предаването са посветени на един много любопитен, но все още малко популярен спорт у нас. Минути, това са минути, които надявам се ще бъдат твърде интересни за любителите на силовите спортове, пък и не само на тях. Екипът на предаването посети една от първите школи по граплинг у нас. Школа, от която ще излязат бъдещи ММА бойци. Те са силни мъже, ловки и пъргави. Действат бързо, мислят още по-бързо. Само с няколко движения могат да приспят съперника. Агресивни и опасни на ринга, будни и отворени към живота. Не се страхуват от болката, по-скоро внимават да не предизвикат такава от другите. Те се занимават с граплинг, за да се превърнат в ММА бойци. Аз съм Димитър от Плевен, на 20 години съм. Студент съм трета година в Русе. Занимавам се с граплинг от миналата година, септември месец. И харесва ми спорта, това е. Аз съм Валентин Алфцветков. Занимавам се с граплинг и с кикбокс от половин година някъде. Насоките съм и към ММА. Борислав Камарашев се казвам. От Русе съм. С граплинг се занимавам от около година. Имахме много трудни моменти, но всичко това се отплаща. 23 кг успя да свалиш? Да, по-малко от година. Граплингът е боен спорт, свързан с силовите спортове. 90% от схватките се провеждат на земята. Корените му произлизат от джудото, но се оформя като стил в Бразилия в началото на 19 век. Граплингът обаче става популярен в арабския свят, по-точно в Дубай. Наливат се сериозни пари, за да бъдат събрани най-добрите бойци в света, които владеят борба, джудо, самбо и бойно самбо. Съчетанието от тези четири спорта оформя граплинга като самостоятелно бойно изкуство. Какво те привлече точно в този спорт? В този спорт? Ами, може да се каже, че един от, така, от бойните спортове е може би един от най-интелигентните. Защото всичко е свързано с ключове, с техника, няма как да стане нещо случайно. Някой да ти заключи случайно, няма как да стане. Всичко. А не е ли свързано и с твърде много агресия? Не, бих казал, че е доста по-мек спорт от бокс и други такъв тип бойни спортове. Тук по-скоро се изисква малко мислене, не е само мускули и сила. По-скоро трябва да на момента да ти идва кой ключ за кога и всъщност мислене. Все пак това е основата на силовите спортове. Точно. Примерно сега ММА, който става доста популярен, в случая базовото е граплинг. Граплинг, джиу-джитсу и това е, оттам е базата. Когато гонгът удари, тези момчета стават изключително агресивни. Забравят за болката, мислят единствено за успеха. Схватката завършва с ключ или задушаване, при които съперникът не може да продължи. Тогава болката става толкова силна, че той е принуден да даде знак, че е победен. След това тези силни мъже са така респектирани един от друг, че в повечето случаи стават приятели. Не те ли боли? Не се ли страхуваш от болката? По принцип това спорт е за хора, които обичат болката, защото иначе няма как да стане. Болката от време на време се появява при някоя друга контузия и при по-тежки ключове, но няма как, това е част от спорта. И съпътства го. Да ми харесва по някой път е хубаво да се усети. Аз обичам болката. Тя ме поддържа жив. Тока се дигна на дрена, няма болка. Тези мъже съзнават, че притежават специални бойни умения. Усещат, че могат да бъдат опасни и на улицата. Но дори на ринга не показват желание да нараняват. Те просто искат да бъдат победители. И в спорта, и в живота. Прилагал ли си уменията извън залата? Налагало се, но гледам да го избягвам. Не се занимавам с такива неща. Всичко е в залата. Стигало се до такива моменти, но не сме ги използвали. Защото има някои много опасни работи, като задушавания, които ако прекалим, всъщност ние не знаем точно как да може да вкараме човек в кома. Какво точно можеш да причиниш на един човек с уменията, които придобиваш тук? Ами, от чупване на всеки крайник до кома. Не правим нещата за да се нараняваме, правим ги за да се научим как се правят точно и се пазим един друг, това е. Хората, които тренират тук, включително и ти, бойци или биячи искат да бъдат? Спортисти. Спортисти със сигурност и бойци най-вече, но биячи няма как. Просто това е спорт.
Лично за мен е просто страст, тъй като сме само семейство на борци и това е някакси по-нов вид борба. За мен това е спорт, който ме направи щастлив. Те са силни мъже. Пъргави в мислите си, бързи в действията си. Хора, които знаят какво искат. Да бъдат на ринга, да побеждават, да се превърнат в елитни ММА бойци. Уважаеми зрители, след този репортаж вероятно се досетихте и за темата. Гост на Хетрик тази вечер е Младен Рашков, абсолютен шампион на България по граплинг за 2009 и 2010 година в тежка и супер тежка категория. Той е шампион на Средния Запад в САЩ, шампион по ММА в Iron Heart Crown, надявам се правилно го казах. Двукратен победител е в най-престижното състезание по ММА в света. Представям ви носителят на лилав колан по бразилско жиу-джитсу, майсторът на ключовете, Младен Рашков. Добър вечер и добре дошъл в Хетрик. Добър вечер. Знаеш ли, много впечатляваща визитка. Може би за пръв път имам удоволствието и честа да говоря с човек като теб. Ще ти кажа, поканих те тук, за да разкажеш за теб, за твоята школа, но най-вече за този не толкова популярен все още тип спорт у нас. Кажи с няколко думи, какво представлява граплинга? Граплинга е сравнително нов спорт. Началото на 2000-та година се заражда в Дубай, Абу Даби. Там се събират най-добрите борци, самбисти, джудисти и бразилско жужицо в Дубай. И там е първото състезание Абу Даби Камбат Клаб. Казваш 2000-та година, това ли е всъщност? Началото на 2000-та година. Защо е... точно в Дубай? Само заради парите ли? Ами, по принцип, най-вероятно страстта на шейховите към този спорт, който е като много силен бекграунд на ММА. И да, най-вероятно парите отзовават повечето от най-добрите спортисти в този вид спортове да отидат и да покажат кой е най-добрия. Забелязах, че гледаш с сериозен интерес репортажа, който заснехме в твоята школа. Кажи ми честно, излагахме ли нещо хората? Не, едно към едно е. Просто за първи път го виждам и не дочух интервютата с момчета, какво точно говореха. И така е, наистина, това е спорт. Преди всичко това е спорт. Ние нямаме нищо общо с трениране на биячи. Ние тренираме за спорт и за да се покажа кой какво може, но в ринга или на тепиха. Това е място, където показваме какво можем. Казваш, не си успял да ги чуеш всички. Съветвам те утре да гледаш повторението всеки вторник в 18 часа и 40 минути. Уважаеми зрители, наш гост тази вечер е граплинг боец номер 1 на България, Младен Рашков. Искам да го попитам, кой всъщност е Младен Рашков извън ринга, извън тепиха? И къде всъщност успя да научиш всички тези умения, които демонстрираш в школата? 97-ма година имигрирах в Америка, Съединените американски щати, и там по съвсем голяма случайност попаднах на такова място и се научих от най-добрите за този спорт, който ми е страхотно хобби и с голяма любов го преподавам, и хора, които идват да се учат при мен, просто се изненадват с какви детайли показвам дадените вид захвати. Може би ще бъде интересно на нашите зрители да им кажем, че ти си имал щастието да тренираш при един от тримата братя, които направиха граплинга популярен в целия свят, а именно при покойния вече Карлсон Грейси старши. Как така ви събра съдбата? Доколкото знам, той живееше в Бразилия, ти пък си българин. Карлсон Грейси синьор се премества в Чикаго, където аз живеех, 2000-та година. Този човек е създателя на бразилско жужицо. Той баща му фактически с неговите трима братя, Хелио Грейси и Карлсон Грейси, правят този спорт това, което е днешно време. А бразилско жужицо, когато не се носи униформа или се казва бразилен жужицо ноги, това е граплинга.